Здравейте, V-Boxer, аз съм Тайгър Адонета и си тук до мен са Барсадона едно и един друг тип, който не знам дали има регистрация, не ми е известно сега. А това, което гледате в момента е някакъв тъп клип без никаква цел и без никаква нещо си там. И я кокошка. Къде си ме кокошка? Я вие се представете бе. Аз съм Барсадона едно, а то до мен е някакъв Той е някакъв циганин тук, другия. То мане го то лъжи, то не има. Не, има, ама не знам как беше. Не, това не е безсмислен клип, това е някакво тъпо оцеляване, в което ще... Да, в което ще биеме кокошки и ще се разхождаме като медигови тапанари. Така и ще демонстрираме нереални умения. Пасюр. Значи... Дърво! Ох, и се самоубихме. О, той чупи дървото, горкото то. Кажете му какъв е лош Егоист. тип. Бие дърветата. Фъкия. Чекай. Гледай колко много дърво имам бе. Забележете, той има 36 дървета бе и 49 камъка. О, то е бати тъпото парче бе. Шегувам се бе, това е Тайгър Адона 19. Който е нереално про и не му връзва особено. Да, и тук правим оцеляване, така леко с недъгави цели. Ей, прасете! Да биеме прасета, даже няма и да го убиеме. Ох. И аз мога така. О. И той беше изнасилствено убит. За съжаление. Ох, ямани. И така върнахме се в една по-смислена игра, предполагам. Епична. Да бе, верно, епична. О, това е инферно задател. Където аз съм мултитрилиардер. Не, базикам се само милиони нещо. Да бе. Аз съм 4000 дир. Имам 4000 лева бе, хора. Имам розово скутерче. О, а той дрифти и ще попадне във водата. И се проваля много епично. О, сега ще видите най-големия дрифтер на епичното... Дрифтърско нещо. О, я вижте село, тук има хасанчовци, дето са от Сливен, ама не са цигани. О, още едно селце бе, Веско дърво. Тук там прави невероятен номер, дами и господа, това беше невиждано, това за първи път се фаща в кадър бе, ей! Забележете предния капак, какъв дизайн, какво нещо. Това трябва похвала на майстора, който го е направил бе. То трябва да се уволни бе. Майче ме уволна бе. Беге! Айде! Това е по-хубав кадър. Всичко замина по дяволите. Давай, сега ще търсим куфърчета. Давай, как бе? Ако не знаете какво е това, така им викаме на боксовете в някой си сервер там. Да, и такова има много парички в тях. Така. И в момента не са много, защото са малко хора. Да, обаче като са малко хора има малко парички и много хора, много парички. Ама много хора не мога да ги вземеш. Ама като има много хора, мантра. Ой, трябва мизерия, го! Ох, забележете той какъв е певец. Да бе. Вече започва да ми прилича на скакалец. Невероятни рапъри си. Ох, какви сме рапъри, забележете, той ще целуне... Ох, hell yeah. Да спираме ли напълно нереално безмисления клип? Как ще го спираме бе? Това е най-безмисленият нереален... Ето го най-великият дизайн. Да бележете. Чувстваш, че тя оживява. Я вижте какво има тук. Как му се викаше на това бе, такова, дето подрипа. Има такива подрипащи функции. Какъв е нереален бъни хопара. И тя се пали. Дай. И тя се пали, дами и господа. И взе, че гръмна и се гътна и така. Ето го туризмото бе, моят човек бе, ето го бе. Той набира невероятно бавна скорост, забележете. Нема да играеш мъта, а да ти кажем какъв с каквите.
То ни лъже, че не мога да играем МТА. Викаме го преди малко. Чакайте да се наядем и тогава, че играем тенис. Не мога да играем МТА, а? Просто так с тапанарите, просто. Той е тъп като галош. Не. Достигне. Ето, Инферно се запали. Оу! Сега че го стигнем и че го строшим цели, аз ти казвам. Да, ще бъде яко. Забележете. Бам! И сега виждате напълно безмислено дерби. Бам! Стояне! Стояне, ще си щупиш Заедно. колата, Стояне. Те се състезават на кой път ще му се запали колата. О, не знам коя ще издържи. О, и Влади Тапанаро е прецакан. Много тъпо. Това е най-безмислено. Я то. То се въвтига. Топа, моето е скил, бе, ей! Вижте какви тапаци. Какъв нереален скил има той. Оу. Абе, глупак с глупаците, що ни излага, бе? Искаш сега да те оправим, а? Искаш сега да те оправим, бе? Я пата. Емао! Галош. Сега най-нахално ще го напи. Я е, Рома, а да не те описвам. И да, сега клипчето ще стане 2 часа и няма мога да го... И няма мога после да го конвертираме цял ден. Уби го то, бе! Уби го ти. Май сега го лекувай. Да, ще приключваме ли нереално безмисления клип, бе? И що се прави? Ще го приключваме ли или не? Айде, сега ние ще приключиме най-хубавия клип на света. Искам много да пишете коментари и трябва да има харесвания. Такива надолу въобще не си мислете да пишете. Това е много велик клип. Ела, Тега то, тъпака на радио пъти и спирай клипа. сега го тепам още един път за ефира. Не можа да го тепам за протокол още един път. Да, знам, много съм некадърен с резачка, не ми се сърдете. Такъв е живота, трябва да има и накадърници. И айде, чао, това беше всичко от нас. Аре, кажете, Аз имам 4000 лева!